Представяме ви макари Hydrofix за градински маркучи, с които удобно да съхранявате и използвате маркучите във вашата градина. Можете да избирате между две отделни серии. Стандартната, която включва разнообразие от компактни макари и стойки, към тях се навиват маркучи с дължина от 15 до 60 метра. В тази серия ще откриете и комплект с преносима мини макара, 10 метра маркуч, воден пистолет и бързи връзки, идеален за поливане на малки градини. Макарите Hydrofix в премиум серията от своя страна са подходящи при поливане на по-големи площи, тъй като към тях се навиват маркучи с дължина до 80 метра. Тези макари са изработени от метал, така че да издържат и на по-големи натоварвания. За по-лесно придвижване най-големите макари са снабдени с 2 или 4 колела. Hydrofix е бранд, който предлага богата гама от качествени и практични продукти за градината. В следващото ни видео ще видите как лесно и бързо да свържете макара Hydrofix към градински маркуч с разпръсквач или пистолет за поливане. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!